Вода. Защо водата е важна за нас? И колко вода е важно да пием? И как да я пием? А защо са важни тези неща? Защото ако ние ги спазваме, тялото ни ще работи много по-добре. Ще може да се възстановява много по-добре. Ще може да има много повече енергия, а това е много важно, ако човек иска да бъде успешен. Няма човек, където да не иска да бъде успешен поне в една област. Спортистът иска да бъде успешен в неговата област, политика иска да бъде успешен в неговата област, бизнесмена иска да бъде успешен в неговата област, семейният човек иска да бъде успешен в семейството си. Така че, с каквото и да се занимава човек, е много важно да се пие вода. И то не само да се пие вода, а да се пие в правилните моменти вода и да направим така, че тялото ни да я усвоява. Защо да я усвоява? Нашите тела, те са изградени от вода. Реално погледнато, ние представляваме нещо като един басейн или по-точно като един аквариум, в който аквариум, да, има вода, но има и много други полезни и вредни неща. Които вредни неща е хубаво ние да ги изкараме. Обаче ние нямаме компютър, който да отделя вредните, да оставя полезните и в следващия момент лесно да се чистим. Да, ние имаме компютър, но този компютър той ни чисти по малко по-различен начин. И сега ще обясня как помага водата за това чистене. Всички сме чували, че трябва да се пият 30 грама вода на килограм телесно тегло. Или по-точно, това ще го кажем след малко, всички сме чували, че трябва да се пият 2 литра. Реално погледнато е едно прекрасно момиче, тежащо 50, 60, 65 килограма, има някакво количество вода. Един човек, тежащ двойно повече или тройно повече от нея, той има логично 3 пъти повече вода. И той ли трябва да пие 2 литра? Сега докторите ще кажат, не, повече от 2 литра не трябва да се пие, защото това влошава здравето на човек и така нататък, натоварва бъбреците. Може и така да е. Не съм доктор, не мога да го кажа, но знам, че когато човек пие повече вода, той се чувства по-добре, мозъка му работи по-добре, има повече енергия и оттам съответно е логично и да живее и по-дълго време. Та по друг начин казано, вода. Колко вода? 30 грама. 30 грама на килограм телесно тегло. Но пиенето на вода зависи и от много други неща. Какво ще речем много други неща? Какво ежедневие имаме? В каква среда живеем? Ето, виждате мен. В момента правя клипа от едно много интересно, топло място, прекрасно и така нататък. Ако и аз пия по 2 литра вода, както съветват докторите, няма да са достатъчни. Тялото ми в един момент ще започне да се затваря вътре в себе си, няма да иска да се чисти и постепенно ще започна да се влошавам. А това влошаване ще доведе и до загуба на енергия и до много други неща. Та да се върнем на 30 грама вода на телесно тегло. Ако един човек тежи 100 кг, това са 3 литра. Но ако е топло, е задължително да са повече. Ако човек води по-активен начин на живот, спортува и така нататък, също е логично да са повече. Но как да се пие вода? Масово хората пият вода, когато са жадни. Когато е жаден, той си казва, тялото ми казва от какво имам нужда и аз го слушам. Вижте колко логично звучи. Наистина, да, нашето тяло се е научило как да говори с нас и то ушким ни казва, обаче ни казва, когато вече е много късно, когато са светнали всички аварийни лампи. Или по друг начин казано, ние трябва да пием вода преди това. Нашите тела по-активно се чистят в първата половина на деня. Затова е хубаво ние да дадем водата, основното количество вода в първата половина на деня. И как се пие вода? Изчисляваме си колко вода ни трябва за деня. Примерно 100 кг, 30 мл, 3 литра. Разделяме това количество вода на 6 равни части. Сега ще обясня защо на 6. Първата част я пием половин час преди закуска. Сега някой човек ще каже, аз не закусвам. Окей, няма проблем. Половин час преди виртуалната ти закуска. Следващата една шеста пием час и половина след нашата закуска. Час и половина.
След това, другата една шеста я пием половин час преди обяд. Ма сега някои хора пак ще кажат, аз не обядвам така. Добре, ти не обядваш, но половин час преди виртуалния ти обяд. Следващата една шеста я пием час и половина след нашия обяд. Ако ние обядваме 12:30, следващата една шеста час и половина, демек 2 часа. И какво се получава? 4 шести от водата ние сме изпили до 2 часа. До 2 часа. А следващата една шеста, половин час преди вечеря и следващата една шеста, още час и половина след вечеря. По този начин ние ще дадем достатъчно време на нашето тяло да може да се изчисти, да може да подмени водата и по този начин ние ще имаме много по-спокоен сън. А съня ще допренесе още повече за нашето ефективно възстановяване и за това да имаме още повече енергия. Сега обаче някои хора ще кажат, аз съм чувал, че ако изведнъж почна да пия по много вода, мога да имам проблеми. И да, прави са. Затова е много важно, какъвто и път да иска човек да поеме, дали по пътя на успеха, няма значение дали иска да бъде успешен в спорта, в бизнеса, в семейството, в работата си, в живота си като цяло, е много важно да си направи план и стъпка по стъпка, лека по лека, нещата да влезнат в ритъм и то в доста добър ритъм. За водата. Какво правим? Преди да започнем да пием нужното количество вода. 1 седмица, 2 седмици, 1 месец, 1 година, 10 години. Вие решавате. Няма значение колко. Всичко си зависи само единствено от вас и крайните резултати също зависят само единствено от вас. Препоръчвам ви не повече от 1-2 седмици вие да си записвате колко вода пиете. Това ще ви даде някаква база. Някаква база, върху която база вие да стъпите. Много хора са ми казвали, когато съм ги питал, пиете ли вода? Да, пия. И в следващия момент, като почнем да говорим или да смятаме, виждаме, че те пият половин 1 литър, което няма нищо лошо, той така си е свикнал и така нататък. Пийайки половин 1 литър, този човек, той не дава нужното на тялото си и оттам съответно нещата се случват много бавно. Ако този човек изведнъж увеличи на 3, 4, 5 литра вода, това ще е изключително голям стрес за неговото тяло. Или по друг начин казано, увеличаването на водата трябва да се случи лека по лека, плавничко. Какво ще рече това? Че увеличаването на водата е хубаво да се случи с около 20-30% на седмица на това, което пием в момента. Давам елементарен пример. Пиете 1 литър тази седмица. Другата седмица увеличете с 20%. Някои казват увеличете с половин литър. Няма значение с колко ще увеличите. Въпросът е да не го увеличавате прекалено много. Ако примерно вие пиете 1 литър, като го разделите на 6, това идва по колко? 60-70 милилитра на пиене на един прием, на една шеста. Ако вие увеличите с 200 милилитра или само 20%, вие ще имате литър и 200 за целия ден. Това ще рече, че вие ще трябва да дигнете с 30 милилитра приема за ден, на всеки прием. По друг начин казвам, 200 милилитра. Това няма да доведе до абсолютно никакъв стрес и ще даде достатъчно време на тялото да се адаптира. Не ви съветвам директно да увеличите примерно на половин литър или на 750 мл, колкото на някои хора ще излезнат. Но за 2, 3, 4, 5 седмици постепенно може да стигнете до това количество. Така, идват следващите моменти. Много хора казват, пия вода, обаче ти ги виждаш, те са дехидратирани, те нямат енергия. И от тук човек започва да се задава някакви въпроси. Добре, това с водата работи ли, вярно ли е? Да, то работи. Въпросът е дали нашето тяло ще усвоява тази вода. И усвояването на водата зависи от други две неща. Първото нещо е дали тялото ни ще се съгласи да започне да подменя водата. Второто нещо е
дали тялото ще има възможността да подменя водата. Сега ще ви го обясня по друг начин. Преди малко ви казах, че нашите тела нямат компютъри. Реално погледнато има перфектния компютър и в следващите видеа много пъти ще говорим за компютъра на нашето тяло. В момента няма да говоря, защото ще стане много дълго клипчето. И нашия компютър, веднага той прави сметка колко ни е наличието на полезни неща вътре в нас. Представете си отново аквариума, който ви казах. От едното крайче имаме маркуч, който вкарва вода и точно до него имаме друго маркучле, което извлича водата. И компютъра има преграда и казва: полезните ни вещества в аквариума са на критичния минимум, следователно ние няма да подменяме от водата, защото ще изхвърлим голяма част от полезните неща и проблема ще стане все по-голям. Следователно, едно от водещите неща, което е задължително да правим, е да се стремим да добавяме полезни неща вътре в нас. Какво ще рече това? Сега някой ще каже: ама Владо, ти тук искаш да ни прокараш идеята да взимаме хранителни добавки. Хранителните добавки са хубаво нещо. От хранителни добавки до хранителни добавки е разликата от земята до небето, не искам да говоря на тази тема. Искам обаче да ви накарам да се замислите, че има и храни, които имат много голяма хранителна стойност. Може да напишете в Google супер храни и всички храни, които ви излезнат там, с голяма хранителна стойност. Там влизат всички пчелни продукти, там влиза алоевер, там влиза спирулина, чия, много видове ядки, кокосов орех и много други неща, които имат наистина хранителна стойност. Какво ще рече това? В 100 грама храна вие имате много повече полезни вещества, отколкото в други храни в 100 грама. И другото, което е, че тези супер храни се усвояват много по-лесно от нашите организми, отколкото някои други. За храните ще говорим по-нататък. Да, когато вие започнете да добавяте на тялото системно качествени микроелементи, тялото ще се съгласи. И дига тая клапа, където преди малко споменах. Обаче водата вътре в аквариума, ако не се движи, няма как боклуците на другия край на аквариума да отидат до тръбата, която засмуква мръсната вода. Как става движението на водата вътре в нас? Всеки знае, ние имаме сърце, кръвоносна система. Да, то е помпата на нашата кръвоносна система. Въпреки че не само сърцето е помпата, за това ще говорим по-нататък, а помпата на нашата водна система са самите мускули. Когато ние се движим, ние движим цялата вода вътре в нас. Затова е много важно човек, когато започне да подобрява живота си и да има движение. Така, продължавам нататък. Как да се ориентираме дали подменяме вода? Има много хора, които казват: урината ми е прозрачна, значи тялото ми е супер чисто. Ако вие пиете малко количество вода и урината ви е прозрачна, това ще рече, че вашето тяло не подменя водата. Пак ще го повторя. Ако вие пиете по-малко вода от необходимата, разпределена по правилния начин, и вашата урина е прозрачна, вашето тяло не усвоява водата, не подменя водата. За това какво се прави? Увеличавате движението и увеличавате супер храните, които приемат. Постепенно нещата ще се нормализират. Ако вие пиете достатъчното количество вода, което сте си сметнали, и урината ви е мътна, не си мислете, че сте болни. Това е много хубаво, защото тялото ви се чисти. Тялото ви има потенциала да се чисти. И ако вие пожелаете, може да увеличите дори още малко водата, да активизирате още повече процесите на чистене. Темата е важна, темата е хубава и може би това е от основните неща, които е задължително човек да прави. Сега много хора ще кажат: защо в училищата ни ги обясняват тези нещата. Няма значение, няма нужда да влизаме в конспиративни теории. Важното е, че нещата работят и по-важното е, че всичко е или безплатно, или на много ниска цена.
Защо човек да бъде успешен? Когато един човек започне да става успешен по правилния начин, светът около него се радва. Природата се радва, всички се радват. И най-вече държавата, в която той живее и той се развива, има изключително голем полза. Така че, приятели, нека да създадем едно общество от успели хора, защото света и България имат нужда точно от такива хора. Благодаря ви, ще продължим по-нататък с други видео.